На 11 ли беше? Ден, 50-та година. Кой е Димка? Димка. Толкова? Да. 50-та година, значи колко? 75? Ами 50-та, сега в 5-та. Мина в 52-та, Иванка в 55-та. Много вече не ги казвай. Много за Дим. Няма да вземна никой, не го се. Те си знаеш, може да ги поискат. Една баба имала много кърме, имала малко дете. И отводят 3 турчина, носят по 2 деца. По година и половина, по годинка. И чипнали мъжи и на стая го затворили и тя ги кърмяла, тя с деца. На турците децата тя ги изкърмила. Ама ти от село вземате да ги правят аничери. Хубави деца избирали. Защото аз доколко знам, турци не е имало тук. Нали? Да. И казвали, на тойто няма даваш за нашето. За нашето ще запазваш. Добре. И така. Те с баба дет не разправа, се кървай. Турците казали тъй ли? Да, турците. Давай ги на мен, аз ще ги оправя. Ей, тия с Турция. Много мизерия правят, 3 села тук на края турски. Много мизерия правят на селото. Кои са били тези села? Ами Паластя, Лапача и Калиндиря. Турски села? Да. Ами ти не ги знаеш? Знам ги като имена. Да. Ама ние им знам истории. Паластя на баба на баща на майка му. Баща е Оголица. И Голишкия поп. И от тук взимат един дядо Куцър. И отиват да носят в Сливен някакви тъпи нещо. И пак от Белгърча някой човек казал, че отиват тя. И ги проваргат в Бяла ряка на моста и ги заклали. И 3-мата. Да. Великой Куцър и турския поп. Голишкия. Да. Той имаше песен май за тях. Има песен, нали? То много приказваха баби. Не съберат се 10 жени. Ние подскачаме, обикаляме. Ама тогава с кой? Годините други са били. Сега живота е по-друг. Сега Ега хич се е спряла да каже. Кажи ми някой приказка. Хич не я интересува. Да. Да очисти, да уми, да наготи. Пак тогава заберка и влашеника го изсипи. И ко остане за обед пък. И кой е то влашеник, те? От мамуля на брашен. И как го викат влашеник? Влашеник. И как се прави? Пак турците викали качамак. Ето, да, тя му казват качамак. Качамак. Значи влашеника и аркешкия качамак, те? Ти не го знае. Мамалига. Мамуля на брашна отдета, ври източилката. Да. Де точат баниците. Веркат там. И петмеза сварин цвекло от камуш и нетаве. И малко загледаш, и се и нема ставете. Бързо свърши, нали? Щом са били 13 човека на тавата? Нали толкова сказа? 13. 13. Крещото въризала 3 деца и майка му и баща му 5. И свекарва и свекари зела. И ние 4. И като седнеш, не трябва да се загледваш, ам да гребеш да едиш. Да. И пак е било сладко. Да, сладко е било. Не. Свекарвата казва, лява тогава кладе дърва на камината. Да се нагори куп, жар. И с ръжина
изкара главанче, дето стане на една страна е камината и го изрови с режена, огнището, го измети сметличката и ляба го сплеща на кърка и го хвърли. И отгоре имаше чувене от ламарина направена. И го захлюпи с чувене, само сляпи свали пипе да се наедеш. Ема пак сте се наяждали, нали? Да, А те? почитахме се и най-вечер с крестилата майка сме могли да купаем и тя дома. Бульки, ние да ви кажа, изнеса хляба да го трепя, 7-8 минути, сам на сладко внеса. Дед го трепала ляба. Дай баба на мене, дай баба на мене. И те. Те е било. Щом казваш? Ами, не знам. Бяха 6 братя. Не видях кълга. Не видях по празни там. Не видях. По 70-80 годишни. Димя крестя. Така. Като сложили да ядат, като станали двамата веки, тя като ципела маджата, че имало някой кокъл вътре, и приноса другото. Седне то сал чурбе. Свекър е взял место. И другой път ме готвила, рекла аз, ще наглашите. Сложила най-сетна манджата. Той като извади един и тя извади той. А бедиме, че днеска малко се наготвила. И ние малко рекла Христям, ти кокъл и аз кокъл, ти кокъл и аз. Този път по-братски. Боже. Приказки. Ама забравям ги. Забравяш ти, ама виж колко много работи помниш. Виж колко работи ми разказа. Сега съм сама и прекарвам. Тук думам, като додаме 62 година, направим мухабит на бабен ден. И желязко на станка. Калмуци. Мали, като едно хоро тук в градината, дето е лост. Села и ти играят. Още играят, е ли? Още играят. Цяла нощ. И прас нарязан за мезе и зель. А те? Зельто с бакера. А те? Го изнесем и червен пепир посолена и винто в котела. А те? Да. И с кипчага. Нема кана, нема канче, нема дед пием. За кой ти? Той като и желени от котела ще пи. И някой викал, жената каза да не пие от празен кипчак, че са подион. Що бояди също това свинто? Направо. Да не си бояди сам ханилата. Тя тук залята цялата. Дед се улювал. Ай. Значи, цяла нощ веселба, викаш. Вчера се прекарвам. Секервата имаше един брат, дошли на нея на гости. И мен на колата седят. И той дома булка, ела да каже, едно време змееве любили хубавите моми. А те? Да. И тук сега дето и точва такеща, там било хрището. Хорото. И майките всяка се взема. Момите с майките се ходят. Като мрекли, 7 часа, 6 часа, преска се ходят. Да. И те с майка са тер с дъщерята, казала Самарина, нема е припаднало и на геста мъгла и змия грабнал момата. И закарва я змейски дол. Там я закарва и през деня сега минали 3 коли.
двете возят сяно и нета жито, снопи. И тест мама му казала, Змеево, като си толкова силен, пръсконди ги тясколи. Той казал, жито ще пръскондя, обаче сянто не мога, защото има най-различни билки вътре. И змея заспива и тя набира билки. И ги сварява и го напресква. Змея. И той като станал и казал, аз ти каза билките и ти ма напреска и отоде и си вечерапта нямаш помине. И тя вече като се отшла, го разправила, ама кога е било той нещо? Не знам. А? Не знам. И трябва да е ставало, за да се приказва. Ами сигурно, щом казваш. Да, не знам. Ама пуснал я да си отиде, тъй ли? Пуснала да се отиде вече. Един цар, кай той се дядне, че го разправа, бил болен, ама от кой град беше. Да ходил с галаста си в този змейски дол и берели билки и го крепели, бил болен цар. Го крепели и оздравил. И като се вращат, селото било там до Бучка, до гробищата. На квартира бил там. И като се вращали, чули едно момченце, много хубаво свирило свирка. И той казал на галаста си, да питате баща му да го земнам той момченце. Искам да го земнам. Питали го, то майка немало баща и то. И го взели, обаче закара го там, момченцето задоволено, обаче не му се стои. И избягало, стигнали го и го върнали. Пак при царя. Вращат го, сетна, други пет пак избягва и се качва на една лодка и доходя. Тук от нашето село било момченцето. И отурат се и баща му имал свин, Велчо такилимик, колиба имал там. Го заноса му там ляп, всичко да го крижи. Го заносал там да нощува и да се промени, ти ще дойдат да го търсят. И колко са минало и момченцето се враща. Казало всичко имам, аз искам нищо да нямаме, живот да имам. Какво е било пред царя, не знам. Казала истината. Запомняте го булкато, запомняте го. Години ще иде. Дядо Велко вика ми го разправа, моя дядо. Твоя дядо. На свекервата дядо й. На твоята свекърва, дядо? На мъже ме. На мъже ме майка му. Да. Пък то сме се пада уличи, дет не го разправа. Разбрах. Ей, какво да казвам, какво да лежа, виж. Не помня. Ти до сега само истини разправяш, излъжи нещо вече. Той Станко дома, Станко, лъжата и ти ма слушаш. Бабки не виж кой ще кажа. Срещат се някъде, срещат се. Значи не е до него съм излагала. Има и вярно във всичко. Наистина. То не може само истина, трябва да има и лъжа малко, нали? Не може, не може. Малко трябва да е надяно, да е Да. Ти чуваш ли за братката ти, тук е апарат, що остана вътре? Чуваш ли? Да не е паднало. Да ти открие ухото малко, че не чуваш сигурно. Не знам. Не е лесно да не чуват. Телефона. Звоним, къде ходиш, малка. Вот-то нема.
Ма по любов ходя, ма. О, Боже, Боже. Ще натискам на едно място, натисна на друго, той се срине. Ох. Добре, уморихме ли те? Викам, умори ли се да ни разказваш истории? Да? То не мога да намисля. Твърде е хубаво ги намисляш ти. Но трябва да я питаш нещо. Аз питах, кога се сетих. Ти докато беше навънка, аз питах някои неща. Аз се позамотах отвънка. Да. И тъй. Аз те питах, ти нищо не ми каза, пак да те питам. Знаеш ли кога е създадено селото? Таква с история знаеш ли? О, не знам да ти кажа. Не знаеш. Ами да се казва ли? Не знам. Старо българско село било. Не знам. Не знам да лежи и да го чекти съм. Не става. Кът хич нищо не знам от там. Знаеш малко, викаш му да го Малко носиш. да знам, ще го накачи. Ама... 3-5 го сривали турците. 3 пъти и палян, нали те? Да, 3-5 го сривали. Сега тук, дето е в момента, пак е на първото място, дето е било, нали? На първото място. Да. 3-5 го сривали. Той си го чували. Да. Но тук се срещна, вики. Да, тук се среща същото е. Има и още един вариант. И двамата да лъжим, пак става. Тук турчин замръквал ли, я кажи? Не. Никога. Не знам. Който замръкне, кой е ставал с него? Баба турчана сега то с Коло Патрончева. Да. На баща му, дядо му. Отворят 3 турчина за агня. И нам рекнало. Той казал, сега не може, кашлета им било на табите. Да ходим по нощта агня. Ще се нахраним, ще мъщувате тук. И утре отиваме и го вземем. И ти са съгласили. Обаче той имал много здрав зет истински. И пратил някой дете да иде. Ще живеел на друго място. Да го повикват. Повикали го и оттуда и ги заклават част турци. Заклали ги, турили лесета и послали една черга. И патронската курия и на яма чува ли сега? Сега знам къде. Наша, нали? Закарват в него. И там много работи имало на спускане. Го спускат в нея яма и се вращат. Каква е била тя яма, не знам. Яма. Аз да ти кажа ли, чувал съм една история, сега ти като говориш, малко има общо. За тъс кория, дед казваш ти, съм чувал, като са ги колели турците и там са ги хвърляли вътре. Да. Само, че на времето отгоре върху тъс дупка минало вода. Да. Имало воденица. И като са колели турците и като са ги хвърляли вътре, после, като са идвали други турци да ги търсят, къде е дупката, не са успяли да я видят, защото е имало воденица, воденичният камък се въртял, а дупката била отдолу под водата. Такова с нещо чувало ли си? Не съм чувала за воденица. Не знам. Имало дупка, върху дупката построена воденица и водата тичала. Като заколят някого, спират воденичното колело, дърпат камъка, фърлят ги вътре, после бутат камъка обратно и водата продължава да тича. Може и друга да е, ама за Иркеч знам такава си история, че някъде наоколо, покрай нините, е имало такова с нещо. Може да има. Там специално за този яма няма... Тебе щях да питам дали си чувал такава история. Не съм. За воденици има легенди и истории, ама... Не е точно тъс. Поне не знам да има дупка там, където се били воденици. Ще питаме и други хора, може някой да знае. Ще питаме. Да. И да това е на нивата,
с коня и вземнат най-хубавата мама и заминуват. Тя вика, се скубела главето, песен го има. Скуби се руса косе, по полито я хергала. Моя свека е така. Тази песен знаеш ли е цялата? Какво? Песента знаеш ли е цялата? Коя? Тази песен. Текай. Беше. Димитър, чекаем захожда с неговата сестра Станчица, с неговата булка Илинка. И захожда ще го изкарва. И отдолу ида три турка, три анадулка. Тъй. И право при Станка отидаха. И на Станка дома, Станки лимон е хубава, подай на стомна зелена да пиемо да е студена. Станка им подала стомната, че не взели стомната, му ловили Станка. И по полето я улечава, руса се косе тергаше, по полето я хергаше и на бача се викаше. Бача Димитрия, и лама бача оттарили. Отче запусти Турца е на мутца. Те. Да. Дай да си с То нарекат. я знам от моята баба. Вот ма лъжиш, че не помниш. Аз като бях първи клас, толкова не помних. Аз не мога да ги разроведа. Пак ти си на 99 години и виж колко помниш, майко. Не мога да ги разровя. Значи помниш, пък не може да ги разровиш. Да дойде 2 юля сега, ще ги заключа. Бая маланготи ще мене. Ама имам и нев обзор. Обадла се на дъщеря ми оня ден. Какво правиш? Ми знам, добре съм как керата. Марта ще ме правят рождения ден, 103 години заключвам. Да, стои. Тя е еркичанка. Сега живее в обзор, ли? Да, А? Там живее, в обзор, така ли? обзор живее. Как се казва тази жена? Кераца Радева. Кераца Радева. Има 5 момчета. В обзор. Да. И тя се ожена тук от циганчута. Обаче той я биеше, я тормозеше. Взема май сетя вторият обзор. Той почина. И сега казала на ми, но хубаво се живее. И Ради и Ганя починаха. Сега има 3. И така казала. И аз имам взела каблишко, 2 години по-малка. Мъжиих 28 и тя е 28. Такава двойка редки оцелява. И сега двамата живи ли са още? Живи са и двамата. Браво. Живи са. И ходят, вика, като се срещнат, сблеснат се, такова там. Имат дъщеря, син, гледат. Ти не го познаваш, Цона? Знам го. Да, Знам. на Цона майка му. Да. Значи 28 август е двамата. 28 август. Пък ние с моя месна 26-та година, на 2 юли. И какво ще да казвам? И не година, на един ден, и не дата. Като отидахме в черковата да се венчаваме, и попа гледа паспортите и тъй се верти главата. И се чуди какво става. И си карама дома. Не се чуди отча. На един ден, на една дата и ги избра Света Богородица. Хубаво е казал човек. Биваш. Тук мъжа ми. Може ли да го снимам, твоя мъж? 60
И втора година я правим тази снимка. Коя е, Ваня? Там горе дето са събрани. И снимката отдясно с носията. Ето снимката. Там горе е въгъла? Кои са? Там горе във въгъла кои са? Децата не бе. Децата не те Вашите са... деца. Да, баба Киня, бажи Да. и дъщерите. 3 момиченца. От трите, коя е Димка? А? Коя е Димка от трите? Димка правата горе. Коя, от ляво или от дясно? Да. Ти личи, тя висока, най-дребничка Мина, Иванка по-едра малка. Да. Мина дед по море. Да. И тъй. Хубаво да те оставим и да почиваш. Дай да Ама ти аз стисна не знам още да веднъж съм ръката и да я целуна. Да си жива и здрава още 99 години. Сега по юли. На втори. На втори. И какие ще заключа 99. Толкова с 99. Нали са 26 нова? Рожден ден ще правим ли 100 годишнина? О, не знам. А? Ще дойда да свиря. Дали ще има да играе. А ти ще играеш, бе? На една баба Зафира преди години в Бардарево свирих на 100 годишния рожден ден. Баба Зафира се казваше, имаше 5 дъщери, ходих да свиря и тя изглеждаше по-млада от дъщерите си. И бях болен, много болен бях, с 40 градуса температура и отивам и един дядо носи една туба с черно вино, капина. Да. И викам, момче, дай кажа да ти налее едно вино. И викам, не мога да кажа, му викам, болен съм. И той вика, от кого си болен? Ама викам, температура имам, пия антибиотици. Той вика, тия схапчета на виното не му пречат. Ами докичката и тя пукнала. Умря ли, жива ли? Кой? Павлик. Не е умрял. Не е умрял още. Не, Не е още. маля. Не е умрял. Виж. Аз пред мина най-хубаво. И много време, като стане 20 годишен, за минува войник, трябва да се сгоди. Защото любовницата ще я вземе други. Да. И се сгодява 2 години. И чака. И да, и като се верна сватбата. Моя сгоденик по брата 6 месеца служи и се дойде. И на 22 се ожениме. И сега за годата изстига, тази неделя спият ракета, другата голямата года. И той да с други кавадари отиват, открадват и налавне. А те? И за годата да има, За мухабетя. да е доволно. Добре, ма фащат ги. И ги запират. И сега то Спитанак в книгата го има написан. О Петровата. Да. Петанак и моя дядо Петър близнаци. Да. И на Петанак е зет му, Ласкар и негов зет. И до всякът участъца. Взимат горе, изкупуват и работници режат, кюмир горят. То с търговец колко голямо хилаталино. Ох, широката сока 2 участъка, чухлишката 3. Тая с керазийска кория 4. Рогачовца 5, ченджерката 6. Вайчота килми 7, старото паница 8 участъка. Да. Двама търговица там търгуват. И сега доходят с търговица. Жена му и моя баща са пели братовчета. Така. И той казва, Ласкаре, ще ме направим голяма года,
да го димкиня. Изгоденика открадна лагне и го фана и сега какво ще става не знам. Липа не се тревожи. Зет ме я докат. Ще дойде няколко хора, братя има ли има, да му разправя. Ще иде при Котох и се оправи работата. И отидаха там, насруват съделто и адвоката излаза и каза: абе село Козичано, момъка докато не открадне, мамата не го иска. Те. И се оправи работа. А, те. С годинникът се дойде, пък другаря му година лежа. Разбрах.